В Народното събрание номинацията на Мария Габриел се прие най-положително от парламентарната група на ГЕРБ. Депутатите заявиха, че познават работата й и вярват, че тя ще бъде един добър еврокомисар. Мария много работи в тези години, откакто е евродепутат и ще се справи добре. Естествено, като начало в тази сфера ще разчита и на екипа, който ще има. Вярно е, че България, след като Кристалина Георгиева излезе от Европейската комисия, остави един от най-важните ресори, но в момента получаваме, както казах, ресора на предишния германски еврокомисар, който по-своему говори, че ресор е важен. Евродепутатът Емил Радев, който също бе в Народното събрание, обяви, че Мария Габриел вече е спечелила доверието на европейските институции. Много подготвен човек и човек, който е работохолик и който успява винаги да защити интересите на България. Очаквано най-негативни бяха коментарите от БСП и ДПС, но не заради качествата на Мария Габриел, а за това, че България се е забавила с номинацията си. Мисля, че около 9 месеца ние нямаме еврокомисар. Това е отказ от власт. Трябваше да се направи най-малкото консултация с основните политически сили, както по отношение на кандидатурата, така и по отношение на възможния ресор, но това е начина, който е избран. Без мнение за конкретната кандидатура бяха от Обединени патриоти и Воля. Надявам се, че този път кандидатурата ще бъде достатъчно добра, силна и добре приета в Европа и ще доведе до повдигане имиджа на България, а не до понижаване. Не знам, тяхната работа се оценява в Еврокомисията, в Европарламента. Ние тук всъщност малко следим отделните дейности. Все пак за България е представително да има еврокомисар и да си върши работата. От патриотите коментираха още, че номинацията на Мария Габриел е отговорност на Министерския съвет и кандидатурата й не е била обсъждана по време на преговорния процес за съставяне на правителство.